Мъжа ми ме изненада с екскурзия до Испания за рождения ми ден. Не спала, но щастлива, вече съм на летището. Закусих се с един сандвич за 35 лева. Ефтиния, какво му плащаш? Защо пътуваме с Малта Ер? Не знам, но прозорците бяха ужасно мизерни. Как да си гледам гледките през мазни прозорци? Кацнахме и директно отиваме в хотела. Беше супер! Топличко, удобно легло. Но тази баня ми съсипа психиката. Цялата беше прозрачна. Все едно си седнал по средата на стаята. Преживях го някакси с един чурус и горещ шоколад. Не знам как намерихме тази сграда, но се качихме на последния етаж и това беше гледката. Видеото е снимано на 3 декември. Коледно е. Рожденно облекло за рождена вечеря. Да, студено е, но като съм родена зимата, няма как да не е. Избрахме стек ресторант, стека беше супер, салатата окей, но десерта Хотела ни е в центъра на Мадрид. На следващия ден закусих с най-вкусния хот-дог, а този ден е най-щастливият ден на мъжа ми в целия му живот, защото отидохме на мечтаното му място. Стадиона на Реал Мадрид, Сантьяго Бернабеу. Минахме цялата музейна част, 4 часа бяхме на този стадион. Но накрая стигнахме до самия терен. Нямаше мач в този ден, нямаше и трева. Слязохме долу до скамейките, минахме и през съблекалните на отборите и стигнахме до фирмения магазин, където за да си направим персонална тениска ни струваше 220 евро. Един път се живее, продължаваме напред. Старбъкс в стадиона е с директна гледка към терена. Само че не работи, когато има матч. Върнахме се в града, взех си няколко подаръчета за рождения ден и е време за вечеря. Всичко е супер, само че си поръчах добре сготвена пържола, а те ми донесоха жива. Видяхме музея Дел Прадо, само че вътре не се снима, така че не мога да ви покажа нищо. Минахме през едни приказни градини. В този ресторант ядохме 2 пъти. Всичко това беше комплимент от заведението. Платихме си само за основните и салатата. Минахме и през кралския дворец на Мадрид, който беше много красив. Интересно ми е, вие били ли сте в Испания? Последно минахме през Праймар, където беше ужасна лудница. 4 дни минаха, ние си тръгваме, защото след 5 ни чака следващия полет. Но докъде ще разберете в следващия влог. Обичам ви, чао!